На 13 май 1876 година край Сатмачешма между селата Бинкос и Близнец Стоил войвода е заловен от потеря, отказва да върви и е обезглавен. Останалите четници са обесени по-късно. Много поклонници поднесоха венци и цветя на признателност пред паметника на Стоил войвода и мястото, където е бил погребан преди 142 години. Останките на войводата са преместени по-късно в родното му село Инджекьой, сега Стоил войвода в началото на миналия век. Тържественото честване в Близнец се провежда за 14-ти път след възстановяването, отбеляза председателят на фондация Стоил войвода Христо Колев. Уважаеми малки приятели, намираме се на едно място, което е връх в национално-освободителното движение на България. Тук на това място на 12 май 1876 година приключва априлското въстание в втори революционен окръг Сливенски. Тук последните остатъци от четата на Стоил войвода са заловени от потерята, която ги преследва в продължение на 9 дни. Регионалните клонове на Национално дружество Традиция от Нова Загора и Ямбол и доброволци от Сливен направиха възстановка на героични и трагични моменти от пътя на априлци във втори Сливенски революционен окръг към безсмъртието. От клетвата край извора Кушбунар през боевете в Нейко, гибелта на Дели Ради, прехода към прохода Вратник и смъртта на апостола Илларион Драгостинов до трагичния край край Близнец. За ролята на Стоил войвода във възстановката бе избран местният воевода Неделчо Неделчев. Ние все пак правим възстановката. Първо знак на благодарност. Ние сме благодарни на всички тези герои, които са загинали. Малко или много за освобождението на България. Са дали малко или много. Ние представляваме клуб Традиция. Опитваме се да покажем особено на младежите, какво е било, какво трябва да бъде. Спазваме традициите. По традиция честването завърши с богата фолклорна програма от репертуара на читалищата от Твърдица, Шивачева и Червенакова.